Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Четвъртък. Овен. Обсъдете на дългосрочните си планове с вашите колеги и делови партньори, за да не се окажете без подкрепата до края на този месец. Не се отказвайте от важните служебни планове и начинания, въпреки че изискват повече усилия от ваша страна, защото приходите ще са неочаквано високи. Телец. Вместо да се вживявате в несъществуващи драми, се постарайте да усвоите нови знания и да развиете нови умения. За пореден път, нежеланието да видите собствените грешки във ваша вреда, ви е възможни за финансови загуби. Близнаци. Очаквайте интересни предложения. Обмислете ги добре. Вечерта ги обсъдете с близките си. След това, ако ви подкрепят, може да дадете положителен отговор. Рак. Направете и невъзможното, за да подобрите финансовото си състояние. Бъдете честни в постъпките си и не проявявайте прибързаност. Имате възможност да приключите с най-неотложните си служебни задачи, но също така и да дадете съвет на ваш колега, от който зависи успехът на целия ви отдел. Лъв. Обмислете вашите планове до края на годината. Преценете кои са вашите най-важни цели и приоритети за месеца. Търсете активно нови възможности за допълнително добре платена работа. Дева. Въпреки изкушението да работите активно, си наложете спокойствие. Общуването с вашите колеги, особено с ваши нови служители, е затруднено. Заемете се с задачите си и премълчавайте, ако се опитат да ви ядосат, убеждавайки ви, че нямате знания. Везни. От сутринта се справяте неочаквано добре с служебните си задължения. Не забравяйте, че ако сте упорити и работите въоръжени с търпение, съдбата ще ви възнагради с отлични приходи. Скорпион. Бъдете подготвени за неочаквани обрати на работното място, които може и да не са във ваша полза. Заради грешките и пропуските на ваши новозначени колеги, рискувате да претърпите финансови загуби, ако сте собственици на производствени предприятия. Стрелец. Радва ви поредния успех, но ще преминете през трудности, които не зависят от вашите действия и планове. Дали ще го задържите или ще го прогоните в друга посока, зависи от вашата предвидливост, от умението ви да сте дискретни и от желанието ви да приемете предложената ви помощ. Козирог. Започвате днешния ден с отлично настроение. Не е изключено днес да ви направят предложение за преместване в нов отдел, където ще се чувствате по-значими. Водолей. Не позволявайте да ви отнемат от времето, в което се налага да проведете делови разговор, свързан с бъдещи инвестиции. На всяка цена отхвърлете планираните служебни задачи. Не пропускайте разговор с ваш колега, който е предал доверието ви, защото ако не се изясните, ще продължи да го прави. Риби. Постарайте се да приключите със служебните си задължения до края на работното време. Ако сте допуснали грешки и е възможно бързото им отстраняване, се заемете и с тази задача. Не се обвързвайте във финансово съдружие, защото ще ви измамят. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.